Александра е уредник в една от най-големите галерии на Одеса. Игор – психолог. Двамата напускат дома с детето си още преди първите бомбардировки. В 5 сутринта се събудихме от взрив. Тогава започнаха бомбардировките от ракети. Оставят колата си на границата заради дългите опашки и тръгват пеша. След това на стоп. Пътувахме много дълго, през Молдова, Румъния. Стигнахме до Варна, а сега сме тук. Целият този път отне около 10 дни. От Румъния до България им помагат доброволци от кризисен център в София. В него вече 6 дни се събират хора с обща кауза – да помогнат на бежанци от Украйна. Идват майки с деца, идват майки без деца, с 3 деца, с чужди деца, с кучета. Има и цели семейства, които са успели по-рано, преди да има мобилизацията, да тръгват и да се измъкват. От центъра събират храна, дрехи, детски пелени и играчки. В момента много важно за нас и малко по-трудно за получаване са всякакви лаптопи, таблети или мобилни телефони, на които децата биха могли да гледат анимационни филми. Най-голямата необходимост на хората, които идват от Украйна е от човечност. Затова Игор и Александра избират България. Нас приемали наши знайоми. Имаме познати и приятели в България. Те вече осигуриха всичко. Гледаме постоянно новини и много се страхуваме за хората там. Ситуацията става все по-лоша и по-лоша. Нашият президент заяви, че се очакват скоро и бомбардировки над Одеса. Двамата се надяват, че скоро ще се приберат вкъщи и искат само едно. Сигурност за нашия син. Това е главният ни приоритет и затова не се връщаме обратно. Ако обаче нещата утихнат и е безопасно, ще се приберем от дома веднага. За новините ОНР, Християна Стефанова.